след това, кога си решил да го превърнеш в бизнес и каква е всъщност бизнес идеята, как се монетизира това нещо? Когато взех решението си дойде в България, то това идваше с още едно решение, вече да се направя професионално и да се стане като бизнес, да има бизнес основа. С прибирането започна да търся инвеститори. В момента на прибирането вече се бях свързал с няколко и колеги, бяхме 5-6-7 души първоначален екип и започна да търся инвеститори, които да дадат пари, да направим обща фирма и с тези пари да доразвиваме съдържанието. Аз тогава се прибирам в София, аз не съм от София, не познавам никой, нямам пари естествено. Си ги изхарчил по образованието в Белгия. И цялото това нещо струва много пари, защото да се направи екип, които да създават съдържание, тук говорим за хиляди видеоуроци, тестове, платформа и какво ли още не отзад. Да. Трябваха доста пари. Така, още с прибирането взех това решение. Понеже преди 11 години стартирахме, тогава беше много по-различно. Знаеш как намерих първите инвеститори? Как? За сравнение, сега ако търсиш инвеститори, тук в екосистемата Бумти има изобилие. Тогава влязох и написах в Google инвеститори България. Да, и има ли такъв сайт? Нещо излезе ли? И ми излязоха в Google там няколко резултата. Излезе един фонд Launch Hub. Да. И гледам Google формуляр и го попълвам. Там пише каква ти е идеята, какво искаш да направиш. Попълних формуляр и после те ми се обадиха. Така беше. Е, супер. Да финансират те. Да, и с тези пари след това успяхме да разширим екипа, да правим още видеа, после имаше нов фронт. И така някъде година-две трупахме съдържанието, като тогава сайта беше безплатен за хората, разбира се, докато натрупаме хора. И в един момент обяснихме така на потребителите, че това нещо, за да може да се развива, да става голямо, да става все по-полезно и все по-професионално, трябва да има някакъв абонамент. Успяхме да го обясним добре на хората, от безплатно минахме към платен вариант, запазихме доста добра част от потребителите и си продължи да си расте.